Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Мен002 и тук играем с... Обади се, бе! Пробо 1, 2, 3, 4. Вижте го какъв е красив. Ком се бути пришли. И днес ще имаме гост. Къде е той? Гостът е стоено на място да ти види името. Не го убивай. Дай му айтемите. Гостът е Гианс 007. Спри да го трепиш, бе! Добре. И това е деса, който Боба 1.4 не може да влезе. Защото съм го добавил и това не ще я влиза. Само даде. Не мога да даде, момче. Беше както. Тъп кактус. Айде да ходим да събираме дърво. Ние първо ще отидем да ги прибим уния с двамата. Да, ще идем да прибим. Да бе, дайте ми меча, дайте ми Iron Sword. Ама ела при мен, ма. Вие сте в къщата, няма как. Вие сте... Не сме в къщата. Къде сте? Тук сме за тебе сме. Ето ти го, метах ти го, айде всички напреде. Аз съм водача. Защото първи ще умра. Да. Давай, жертвай се. Аз съм последен, защото съм половин сърце. Трябва да внимавам, защото си... Така, хора, имаме специални новини. Ние няма да ви кажем, че ние имаме хак. Нямаме хак. Всички. Аз само хак, за когато са конете да ме заописват. Да. Неговият любим хак. Да, един приятел ми го прати, голяма скръбня е. Хака. Стой на място да ти дам един хак меч. Идвай напреде, идвай. Айде, да вземаме дървото, стоим къща и да си чупим дървото. Айде, аз забрах 3. Ами, айде да направим къщата от... Махни се, бе, що не вземаш дървото? Отивай си. Опа. Има? Айтемите от земята ще бъдат премахнати след 3... Дани, приеми ми. Купиш. Приеми ми. Дани, приеми му, че ма дразни. Стига си тия Дани, как е това Дани? Здравейте, аз съм тук. Приеми ми. Абе, колко пъти да ти приема, бе? Дай му нещата. Не са у мене. Тебе, аз видях, че ги се. Ела, аз ще ги дам, ела. Ела, бе. Сега ще му сложиш както сламай. Не му слагай както, бе. Гошко, както са. Чекай, си го взема. Айде, служи, дай вдигни му ги. Сега ще му ги дам. Ние събираме дърво за къща. Дай ми кактус. Мен, да не ти казвам името. Дай ми кактус, бе. Изчакай малко. Другите са моите. Нямам право да чупя тия кактуси. Аз нямам. Аз потеглям напред да търся нещо интересно. Аз ще чупя дърво. Къбълстон. Някой има ли кирка? Някой има ли кирка? Никой няма. Долу има хора. Не слиза. Бобо, ела ти дам айтемите. Сега ще ми хвалиш кактуса. Няма да го идеш, чуле. Лаги отгоре. Не знам защо, но в момента си гледаме пиеса и вадя 6. Яни, туйде, Гианс, имаш ли им братва? Бобо, искаш ли си айтемите? Да. Не са у мене. Бяха премахнати от кактуса. Нашият мил приятел. Не, бе! Да ти тъпли се, бе! Тос ми премахна. Ми приемиш ли? Тос ми премахна кактуса. Сега. Ох, чакай, Събираме го. Не ме бие. Моля. Ще да малко кръв съм. Не се убивайте, чухте ли? Да, бе!
Бобо 1-2-3, Бобо 1-2-3. Ако не влезеш в тази дупка, няма да те добавя в леса. Влез, ако обичаш. Чакай, Чува се чакай, дупка. отиди в някакъв ъгъл, бе. Хора, трябва да нападнем на едно място. Има едно място. Виждам, че там има хора. О, Имат Бобо, спа- Бобо, имат отиди. Имат автоматичен спаунър за скелетани. Трябва да ги нападнем. Ох, трябва да ги нападнем, хора. Няма. Да, бе, автоматичен спаунър. Мано 2 премими. Добре, де, стига си го убила, чуле. Ами, като... Няма, бе, искам да направя едно нещо. Бошко влез да... Бобо да влез да те уби за последен път, че направи пизда. Давай, пръй. Айде да нападнем спаунъра. Не можем, те са силни, в смисъл има рез. Да, има Могат да насмелят. Бошко, мен, Бобо, ела тук. Искам да О. застанеш в този ъгъл. Застани в този ъгъл, бе. Застани, бе. Ето застана. И няма излизане. Ето ти айтемите. Взимай си ги. Ау. Не го убивай! Аз ли? Ти го уби. Чата изписва, добре, ама няма го убиваш повече. Мано 2 Добре. премими. Ще убивам тебе. Няма, ако ме убиеш, няма... Не бях аз. Бе, не бях. Той беше както ще. Вижте, аз сега ще се посветя на моя любим приятел. Както ще. Искам да ме заснимеш какво ще стане с мене. Добре. И сега. Това го правя специално за Бобо. Да ми върна айтемите. Не. Съвсем друго нещо. Що има трес? Бобо! Бобо! Ела за малко. Агни. Това го правя. Довно. Това го правя за Шо? Бобо. Ела да гледаш, де! Човек, Гледам. гледай Това е- по-близо! Това е за Бобо 1, 2, 3, 4. Ох! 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 Бобо, взели айтеми? Гианс 007 бил боден до смърт. Ела бе, тука горе пса. Приеми, ще спомня. Телепорт. Бобо, взели някакви айтеми? Само Аре бе, върни си ми ги. Върни си ми ги, моите са си. ето. Ще извикам някакъв... Не ми ги хвърляй в както са, бе. Стига сте се отбивали. Да, бе. Добре, викам Олнара да го килне. Окей. Тъпа, чакай. Мен 0-0. Айде да почваме. Ето. Стига, само да сте се убили, двамата няма да сте в клипа. Добре, Яни, ако... Мано 2 премими. Добре, сега искам да ми върнеш айтемите. Добре, разбира се. Само, че не са у мене. От тебе са буклук. Не са у мене, умирам. Еми, ако не дойдеш, няма как да ти ги върна. Мано 2 премими. Айде, че въобще не стана хубав клип. Чай да ти помогна. Айде. Идей да побим сърце бях. Мано 2 премими точно сега. Добре. Айде да... Ще ме убиваш ли? Не. Ако ми дадеш само Iron Sword, даде. Чакай. Дай ми сорда. Дай ми сорда. Дай ми Не сорда. искали да ме убиеш. Дай ми го. Отидеш. Не убивай Бошко. Туди е Бобо. Бе, аз не го... О, зомби! А, ти си. Айде да ходим да стоим къща, да вземем още малко да двоя.
Ама айде по-бързо, защото след 5 минути спирам. Окей. Да, аз трябва да съм малко. Дали? Дали? Как кой? Мен? Да. Утре в колко часа ще ходиш на Даскал? Ще гледам да ставам по-рано. А? Ще гледам да ставам по-рано. Еми, ако искаш ме изчакай пред нас. Аз някъде, аре 7 часа да тръгнем. Мисля да сме в Мисля да 7 да ме изчакаш пред нас. Искаш ли? Ще се пробвам. Окей, айде че да построим къща да направим деци. Да качим клапа. Между този тип става много як. Да, стига си всещо. Какво му даде? Но две прими, защото се опът с гората. О, Бобо, някой ми пише. Бобо 4 пишат. Може би... Най-просташката е глупава къща. В момента да се абонирате за нашия видеоменеджер. Ако харесате клиповете ни, още от първия клип. Ще може да правим такива giveaway. Да, giveaway. Но няма Убийте да Крипър. правим такива. Убивайте Крипър да вземаме цинцата. Да вземаме и барутите. Окей, имам стак и нещо дърво. Айде да ходим да стоим къща. Окей. Айде, идвайте ли? О, виж. Чакай, дай ми дърво. Дай ми 10 дърво. Колко? 10. Дощо. Но, да прибиби. Чакай. Сман, но. Пионк. Какво правиш? Тън. Не стана, дай ми братва. Някой да ми даде, Няма. някой нещо да би лопата. Виж. Бошко, искам да ми видиш постройката. Някакъв натискаш. Чакай, тихо, не съм го построил. Трион. Може би къщата ще е построена извън кадър. Ето го. Искам да го заснемиш пред зрителите. Това е простотията. Чакайте, не съм я довършил. Мога да го увеличим. Ама гъбе, направи го ако смясало. Аре да започваме да строим къщата, аз се вземам с мобовете да пазя. Пазя. Няма пък аз съм с мобовете. Добре, дай да ман 002 да строи, да. Аз Ти. Майко, в момента имам 3 еднакви неща в себе си. Само че са различни. Тоест имам захар, барут и глас. Ох. Да. Опа. Убих ли? Извинявай. Ти туп ли си на туп се правиш? Без да искам да убих. Убивах много. Пристъпът се без пол. Чакай бе, аз так му отидах на Две приемиш ли? Благодаря. Пази са. Дайте ми меча. Приеми, че трябва да спирам след 1 минута. Приеми. Така. Къде е къщата? Ето той дървен. Мъртъв съм. Напред. Взима. Бързо, пре. Ано на две примили. Чай малко. Готово? Направи ли? Бягай. Къде ми е? Елате бързо, елате. Бягай. Стана ли? Не. Чакай бе, прави го. Това къща от кактус или? Кой ме уби?
Enderman. Хора, Мен 002. Трус. Трус. Бързо телепортвай се! Бързо ще умра! Дани ще умра! Дани, напиши рестъпа баба ми. Ох, пак ли? Рестъпа баба ми. Бобо, 1, 2, 3. аре бе, какво стана? Що да пиша? И Бобо е добавен. Не, чакайте. Бобо. О, Спайдър Джордж. Зоо добавени. И това беше от мен. Ай, чао. Ай, Айде. Така, той заходи. Убивам Ендермен. 002 при мен, защото аз трябва да Ей сега, да приключим на клипа. Ами няма да бъде. Ало? 3, 2, 1. Какво бе? Готов? Готов ли си да ми приемеш? Готов? Благодаря. Махни се. Добре, драги зрители, чао и от мен. Аз бях Чакай да приключим клипа. Окей, къде Няма си? да ме убиваш, чули? Айде малко така. Така, къщата вече има основа. Да. Следващия клип ще построим. Даниел, Убий ги! две може да ме убиеш след приключим епизода. Пази се Давай. за тебе! Дай ми нещата. Убивай ме. Защо? Всичките тялите, така ще приключим епизода, ще ме убият. Еми, аз бях Боба 1.4, тук Ела, беше... телепортни се да свършим клипа. Готово. Приеми ми ман 02. Добре, ела и тука. Направи стъпка за страницата. Чак, аз не мога да класна. Чак. Ето, гледай къде гледам и аз. И това беше всичко от нас. Благодаря, че ни гледахте и чао! Чао.